Нищо ще ми кажеш, адрес, ти ще дойдеш до Пловдив. Марти, не помня как бягаш с една търка в джоба. Да, ти пак, ти като ме видиш на живо, майна, Стига си колко съм край, рекорд, вече. и колко съм прекалено алфа по алфа от тебе в милиони пъти, брат, и няма да бяга само в едната ръка с джоба, с две ти, майна. Толкова ти ми кърпички, майна, защото ще ревеш 3 пъти повече от миналия път, Венци. И в рейса, майна, кондукторката ще гледа и ще се смее как ревеш в рейса като 21 годишен олигофрен, който няма кола и бачка на бушоните за минимална заплата, майна, и от него няма стане нищо, защото живее с майка му и действа на 21, брат, и децата го вземаш на 60. А ти, който живееш при майка си и при баща, ще просиш Всъщност не е пари вярно, от тях, Айва. така ли? Не А? живея, Той не на живея при 60 майка ми и Точно брат. така си е, човек. Не, Той на така не 16 живея. години Един ти път къде ще преди да и един живее? път през другия. Всъщност не Еми, живея да, нито що? при майка ми. Да, бе, Как че. може да- Вен, съжалявам, ма Дай Няма- ти няма парички, смисъл. че нямам. И трябва да Брат. си храня пинчера, иначе Венци, трябва да Венци, го аз съм ям. на- Венци, Абе, аз с тапак работа- на 16 Венци, години. това работа, като аз съм извършил, брат, ти никога няма да ма да я извършиш с твоите клечеви ръце, майна. Не, какво си направил, баси почет? Дето Нали? ще стане на хамбургер за тебе. Или закуска, или вечеря, а? Така е, да. Аре, Венци, Ми да, защото Добре, защото рекордваш си ли? 100 килограма човек. Венци, Ходи ти си отсъвни ретард. малко. Венци, ти просто си Ходи ретард. Слушай, отсъвни Венци, малко. Венци, ти казваш, ти си казваш еднакви неща и Ходи казваш да- лъжи, Венци. Ходи да Венци, купуваш, човек. аз те удрям в слабите ти точки, това, че си ретард, че майка ти не те обича и усеща, слаби че имаш точки, аз проблеми. нямам. Март, такива. Март. Слаба е Марто, майка, напомни му, човек. Марто, напомни му как бягаш с една ръка в джоба от нас, след това вика на един от фейк профилите ни 7-тимата мога да ги набия. Давай, давай. Венци, трябваше наистина да ни набиеш седемтината. Венци, да бягаш от нас не е много мъжко и след това да викаш, че си може да ни набиеш. Венци, това е много насрано, брат. И Венци, ако искаш да ме нараниш, майна, трябва да дойдеш против. Трябва да те кастрирам, човек. Аз тебе да Не, Митко! Банни го, банни го, банни го. А така. Аз на тебе Трябва да да Венци, ти аз трябва на тебе скоро като ти казвам, време. като ти Даже и казвам никога. истината, че майка ти не те обича и че усеща, че си ретарна, че си болен и че си бавен, по-бавен от чибан компютър от 50 години, брат, е факт, защото ако не беше ретарна, брат, А ако не стига беше си... шибано чакай. отрицателно IQ, О, няма файде, да мютна го. Как ми реве това прасе, човек? майна. Оле, Аз колко как пъти да ти казвам, човек, като нямаш храна, И сега какво? ходиш и си И сега какво? отиваш да си търсиш. Ама И ти сега какво ме е не разбираш, мютнал? И тъпата само е мютнал и- наденица, човек, мита на яде. Венци, ако не знаеш, Венци метнал ли си, ма? Да, бе, човек, ще го мюта. Иво, кажи да мютне мен. Като си... Едва ли. Венци, ми отмютнал си, ма. Венци, отговори, бе. Как ми отговори? Венци! Като си то мисли. Какво да кажа? Еми, брат, казах, че майка му е путка. Казах, че е путка, защото не Кой си бе, седи Иво? на думата и се ядоса веднага. И баща му е мискликнал. Не. Кое има на Митко, какво? Митко, я го направи на 2 стинки. Я давай. Представи се едно ударил приятелка ти. Давай, то каза, че приятелка ти е гнусна курва, айде. Не мога да се Оле. засегна човек, който... Аре, бе, майка му дей, бе, ми. Ти сигурен ли си, че и ти не се учил там? Не може да се Много засегне просто от някой, който учи в Стефан Караджа. По-просто. Брат, на баш, че Венци е бил най-големия ретард от цялото училище, брат. Те май са го били. Те заради него отворих това даскала. Венци сигурно са го слагали специална паралелка майна зона и изостанали ти, брат. Иво! За какво му занимаваш сега да влизам тук? Добре, айде лек. Също- Не, Венци. Това е. Брат. Айде, споделяй се да видим рекординга. Майко, по Брат, искам да дойда в Пловдив и да го разтрепа, брат.